Уважаеми класни ръководители и гости на церемонията по връчването на дипломите за завършено средно образование в гимназия Яне Сандански на выпуск 2014. Ще си позволя да ви поздравя и да ви направя една кратка информация за това какво сте извършили през тези 4-5 години, през които сте били ученици в нашето училище и какво сте постигнали като резултати при завършване на средното си образование и на държавните зрелостни изпити. След това, естествено, днес за нас е жътва. Ще ви подариме за спомен, може би за цял живот ще останат грамотите, но и по един часовник, който естествено на най-отличените се зрелостници, да им напомня за нашето училище, за гимназията, да ги връща към училището. Знам, че винаги ще се връщате тук, от опит го знам, защото много випуски са минали и непрекъснато ни посещават и не ни забравят, но все пак часовника е символ на отброяване на времето, на миговете на живота и ние затова решаваме от много години насам да подаряваме часовници на зрелостниците. Днес имам удоволствието да връча официално дипломите ви. Този ден е особено важен за всички нас. Бих го нарекла Деня на зрелостта и равносметката. Дипломът за средно образование е един от най-важните документи в живота на човека. Вие ще се убедите в това. Дори и за висшето образование, когато получите, винаги ви търсят дипломата за средно образование. Тя е резултат на един дългогодишен труд и усилия в усвояване на знанията. Тя е резултатът от вашите амбиции, цели и мечти. Днес с диплома в ръка ще поемете пътя на живота и затова искам да ви пожелая да бъдете силни и уверени в себе си, да продължите напред със съзнанието и вярата, че сте способни да постигнете целите и мечтите си, да се реализирате успешно в живота. Выпуск 2014 е доказателство за демографския срив в нашата страна. Най-малкият випуск, който се е обучавал в гимназията, откакто съм директор, състоящ се от 104 зрелостници. До държавни зрелостни изпити бяха допуснати само 92 зрелостници. Какви са резултатите, които сте показали на тези изпити? Средният успех по държавните зрелостни изпити е много добър, 5,23. Един наистина добър резултат за вас. От тези 92 зрелостници, допуснати до ДЗИ, успешно издържаха изпита 91. Има само една слаба оценка по география и икономика. Повод за радост и гордост е фактът, че учениците от нашата гимназия са с най-висок успех от всички средни училища в град Сандански, а в областта гимназия Яне Сандански заема 5-то място в класацията. На майската изпитна сесия на държавните зрелостни изпити особено престижни са резултатите по математика, биология и здравно образование и английски език. От 14 явили се по математика са получени 6 пълни отлични оценки. Естествено, като цяло успехът по математика е най-висок, отличен 5,68. Наистина добро представяне и поздравления за зрелостниците от 12-я клас. Защото те бяха тези, които доказаха, че са от математическа паралелка и продължиха традицията в областта на математиката, защото нашето училище от много години се слави с това, че е добра школа по математика. По български език, за съжаление, за поредна година няма пълна шестица. Най-високата оценка е 5,85, естествено отличен, на Диана Илиева от 12-я клас. А средният успех от матурата по български език и литература е много добър, 4,76.
И отбелязвам, че с 26 стотни успехът е по-висок от миналата година. Който няма с най-добри резултати за български език, искам да отбележа, че са, както казах, Диана Илиева с отличен 5,85, Лъчезар Георгиев от 12 Б клас, отличен 5,82, Симона Илиева от 12 А клас, отличен 5,77 и Мартин Петров от 12 А клас с 5,74. Отличен 5,53 е успехът на държавните зрелостни изпити по английски език. Предмет избран от 23 зрелостници. Една пълна шестица за Катя Илиева и 5,95 за Мартин Петров. Наистина достойно представяне на зрелостниците с преподавател госпожа Дерменджиева, която също е допринесла с работата си да имаме толкова отлични резултати и да не отстъпваме на езиковите гимназии от областта. По биология и здравно образование се явиха на държавен зрелостен изпит 41 зрелостници. Това се оказва, че е един от най-желаните предмети от зрелостниците. Успехът е много добър, 5,21, като пълните шестици са 5. По биология е единствената слаба оценка на випуска. Други няма. Просто съжалявам наистина за това, че има една слаба оценка. По-малко бяха желаящите да се явят на държавни зрелостни изпити по география и икономика на тази майска сесия в сравнение с други години. Само 12 на брой. Успехът е много добър, 4,73. Успехът по география също се повишава в сравнение с другите изминали държавни зрелостни изпити, като пълна шестица е получила на работата си Веселина Смилкова от 12 клас. Желаящите да се явят на трети държавен зрелостен изпит тази сесия бяха малко. Първо бяха заявени доста желания, но след като се промени статута, се осмелиха да се явят само двама. А Катя Илиева от 12 А клас, не случайно по трети път споменава, получи пълна шестица, освен по английски език и по химия. По история и цивилизация, петия предмет, на който се явиха зрелостниците от нашата гимназия, успехът е много добър, 4,73. Това е един от най-трудните зрелостни изпити и за това се осмеляват много малко да подадат такива заявления за предметът история и цивилизация. Сега минавам на успеха от дипломите за средно образование по класове. 12 А клас завършва с отличен 5,65. 12 Б клас с много добър 5,23. 12 В клас с много добър 5,19. 12 Г клас с много добър 4,56. С отличен успех завършва гимназия Яне Сандански 44 зрелостници. Значи, миналата година випуска ни се състоеше от 167 зрелостници и имаше 47 отличника. Тази година са 92 и са 44. Значи, това доказва, че вие сте по-успешен випуск. Като отличници на випуска не мога да не спомена Диана Илиева, която получава диплома за средно образование с успех отличен 5,97. Катя Илиева също с отличен 5,97.
6. Както знаете, Симона беше и участник на Националната олимпиада по български език и литература. Така че наистина това са отличници на випуска. Тук ще спомена Ани Георгиева с отличен 5,92. Мартин Петров с отличен 5,89. Елена Смилянова с отличен 5,88. Това са наистина истински отличници на випуска. Всички посочени резултати доказват, че през изминалите 5 години сте имали големи възможности и потенциал за още по-добри резултати по всички предмети, но много от вас не бяха достатъчно сериозни и амбициозни. Несериозното отношение към учебния процес, огромният брой на извинени отсъствия доведе до следния резултат: 12 Г клас да не бъде допуснат до матура с 12 зрелостници. Това се случва за първи път в историята на гимназията. Дано да е поучителен този отрицателен факт за следващите, които идват. Други от вас вярваха прекалено много в своята интелигентност и разчитаха само на нея. Много съжаляваме, че не можахме да излъчим пълен отличник, както казах, но не е никак малко и, както казах преди малко, броя на отличниците 44 и то реални. Скъпи зрелостници, най-искрено се радвам на вашите успехи и аз и целият преподавателски екип на гимназия Ани Сандански и вашите класни ръководители. И ви благодарим, че заедно успявахме да допринесем за издигане авторитета на нашата гимназия, да бъде престижно и предпочитано училище в Благоевградска област. Желая ви много успехи в предстоящото ви образование, в престижните вузове, които сте избрали и в които вече сте приети. Убедена съм във вашите възможности и качества и в това, че ще успеете. Желая ви и повече късмет и шанс в житейската реализация, в семейния живот, който ще бъде пред вас.